Игри се за то, колкът падаш. Ще е само колкото станеш. Колкото върямаш. Колко мъчно от то върямаш. Гол, гол. На пълно ното то върямам. Дай, дай. Пет и сутри ще останам. Hey, hey, hey. Брез бутилка у глава имам аларам. Ева не я съм преправлен. На ноу дан. Но темпо и на флоу мам. Преправлен видно Тони Кейн. Той е мой лайф. Кремо, кремо, кремо. Той е наш файт. Скупи пише мо легенда. Той е наш сайт. Дан сега хара. Дан сега хара. Видя сте вара. Клеса наш пара. Пълна дворана. Чака на звага. Мое сърце. Моя държава. Мои люди. Моя... Шпортни дух. Не избира телеса. Сам темпо. Държ. Та темпо.